Парламентарната рулетка се завъртя. Първият мандат беше връчен. Борисов обяви от болницата състава на предлагания от ГЕРБ кабинет с нов премиер Даниел Митов. Такова е времето, такива са изборите, така ни е подредил народ. Русия изгони двама български дипломати като реципрочен отговор на България след последния шпионски скандал между София и Москва. По чешкия скандал с руски шпиони, Прага поиска от партньорите си от Европейския съюз и НАТО да изгонят руски дипломати в знак на солидарност. Кървава драма във Враца. Откриха мъртва жена в дома и заедно с 3-годишното и дете, което е тежко ранено. Настанено е в Пирогов. Това са късните новини. Добър вечер. Крачка напред към отговора на въпроса, ще имаме ли правителство в този парламент. Президентът връчи първия мандат от конституционната процедура на най-голямата партия на изборите, коалицията ГЕРБ-СДС. От болницата, където с нощи оперираха коляното му, Бойко Борисов представи предложението за кабинет с премиер Даниел Митов. Сега мандатоносителите имат 7 дни да съберат подкрепа. След като прие мандата, предложеният за премиер Даниел Митов каза, че първо ще търсят подкрепата на Демократична България и след това на Има такъв народ. Какво отговориха от двете партии? И още, депутатите очакват Борисов в парламента утре. Ще отиде ли? Вижте неговия отговор от болницата по-късно в емисията ни. В предложението за кабинет на ГЕРБ-СДС има по-малко нови и повече стари имена. Точното разпределение на министерствата може да откриете подробно разписано на сайта ни БНТ Нюз. А сега ето как премиерът в оставка Бойко Борисов представи визията си за изпълнение на мандата за правителство, в случай, че намерят необходимата подкрепа от партиите в новия парламент. Бойко Борисов обяви от болницата проекто кабинета на ГЕРБ-СДС. Представи кандидат-премиера Даниел Митов като човек с доказана евроатлантическа ориентация и го посъветва. Вземете днеска мандата и всеки, там където не са скъсани на тези нива връзки, се опитайте с разум да говорите с тези хора. Дори да не се съгласяват да ни подкрепят, предполагам, че няма, ние сме длъжни да го изговорим с тях. Защото след това, когато им потрябва някакво мнозинство за важни теми, и дойдат да ни потърсят нас, ние ще отговориме с същото високомерие. Отново обясни, защо той не е начело на този проектокабинет. Нас с български избирател не постане на първо място. Естествено, те искат да съм премиер аз. Но в тази ситуация, аз прецених, че държавата, спокойствието, средата за работа, бездразнител, защото ние сме, как да не се съм на футболна вълна още, но в политиката сме като Роналдо или Меси. И те сега всячески се радват да ни няма, ако може. Само че с коляно куцаш. Важно и главата ти е здрава. Похвали министрите в оставка за свършената работа, каза, че никой от тях не е работил слабо. Дори поканил Красимир Каракачанов да остане на поста министър на отбраната, но той отказал заради вота на народа, който не допуснал ВМРО в парламента. Такова е времето, такива са изборите, така ми е подредил народа. Най-добрият барабанист, така определи кандидатурата за министър на културата на Калин Вельов. Посъветва го по-често да си показва плочките на корема. Хайде да се надсвирваме, защото явно времето се надсвирва и надпява. Според Борисов, туризмът е пропаганда и трябва да се внушава, че българското е най-хубавото. Смята, че с тази задача най-добре ще се справи Любен Дилов. Аз се надявам, че тези сценаристи, които сега така и яростно използват такива обидни епитети, трябва да ти кажа защо не те харесва. Похвали Деница Сачева. За мен е най-добрият социален министър, който сме имали. И Калфи не беше лош. А за здравният министър Костадин Ангелов напомни. В два избирателни района, в Търново и във Варна, стана първ, като във Варна, преглобой
с над 10 колко процента победи Слави Трифонов. След срещата в болницата, кандидатът за премиер на ГЕРБ СДС пристигна на Дондуков 2, където президентът Румен Радев връчи първия мандат за съставяне на правителство на най-голямата група в парламента. Уважаеми господин Дондуков, в изпълнение на член 99, алинея 1 от Конституцията на Република България, ви възлагам да съставите правителство. Очаквам в 7-дневен срок, както е по Конституцията на Република България, да предложите състав на Министерски съвет, който да отговори на обществените очаквания за справедливост, социална ангажираност и икономическа растеж. След церемонията пред журналисти Даниел Митов каза, че ГЕРБ ще търси подкрепа от парламентарните групи, с които имат идеологическа близост. Увери, че са готови на компромиси. Разбира се, това е Демократична България. Ще ги поканим официално за да консултации. Оттам насетне вече зависи от тях дали ще се отзоват. Разбира се, ние ще поканим и групата на Има такъв народ. При всички положения ще се опитаме сериозно да обмислим варианти за това какъв кабинет може да се състави. Винаги се правят компромиси, когато се говори за подкрепа и за коалиционни формули. Митов отрече да са водени тайно консултации. Неофициални разговори не сме водили с никого, ще си ги водим официално, както си е по процедура. ГЕРБ няма да протакат консултациите. Ще се опитаме да направим всичко възможно, така че да не просто да влезем в сроковете, а максимално бързо да проведем необходимите разговори. Няма да бавим излишно процедурата. Ако установим, че няма шанс нашия проектокабинет да бъде подкрепен, ще взимаме оттам нататък решение. Митов посочи, че преодоляването на епидемичната криза и планове за икономическо възстановяване след пандемията са основните приоритети на кабинета, ако получи подкрепа от парламента. А във външно-политически план, синхрон с политиките на НАТО и Европейския съюз. И така, какви са шансовете на ГЕРБ да намерят нужната подкрепа за правителство с техен мандат при положение, че имат 75 депутати? А им трябват поне 46 още. Срокът за изпълнение на връчения им мандат е 7 дни. Предложеният за премиер Даниел Митов днес обяви, че въпреки заявеното нежелание на Демократична България, от ГЕРБ ще потърсят подкрепа първо от тях. Демократична България разполагат с 27 депутати, а още веднъж казвам, на ГЕРБ им трябват поне 46. Втората партия, от която проектокабинета на ГЕРБ СДС ще търсят подкрепа в новия парламент, Има такъв народ на Слави Трифонов. Тя разполага с 51 депутати и биха стигнали на ГЕРБ. До сега обаче от ИТН са категорични, че няма да подкрепят ГЕРБ, БСП или ДПС. Ето и днешния им коментар. Чудесен кабинет. Не очаквайте да давам оценки на отделните министри. Това са му кандидатурата. Прекрасен кабинет. Нека да търси подкрепа. Той това ги прати да търсят подкрепа. Да не да успеят. А някой свързал ли се с вас? Към този момент все още не. А според вас ще намери ли подкрепа? Ще видим. Времето ще покаже. От БСП имат 43 депутати. Те изключват подкрепа за ГЕРБ, но дори и техните депутати не биха стигнали на ГЕРБ за подкрепа на предложението им за правителство. На консултациите при президента вчера от ДПС заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и БСП. ДПС имат 30 депутати. И остава Изправи се мутри вън. Те имат 14 депутати в парламента. На консултациите при президента отново заявиха, че няма да подкрепят правителство на ГЕРБ и предложиха друг вариант за изход от ситуацията днес. Реалистично правителство на малцинството може да работи. Спокойно, според мен, от неофициалните разговори, които проведахме, можем да се обединим около провеждането на определени политики. Забележете, промяна в изборния кодекс, отмяна на дискриминационни и противоконституционни норми. Лидерът на ГЕРБ и премиер в оставка Бойко Борисов заяви днес, че утре или в четвъртък ще кажат какво са постигнали с подкрепата за кабинета. Тоест, той няма да бави процедурата, ако няма подкрепа. А дали утре ще отиде на изслушване в парламента, както го задължиха депутатите, като гласуваха да се яви, за да представи плана за възстановяване и устойчивост на България и позволява ли му здравословното състояние след операцията на коляно вчера? Ето неговият отговор. Само за те, които се интересуват за моето здраве, сигурно утре ще ми изпишат на тези, които казват, че е било страх да иде от парламента. Още на времето на Станишев му казах, спри ги те, Мари Корнелия, излез ти. Просто от истерични жени, от такива злобни жени. А те всичките събраха.
и Таня, и Капон, и Майя, и, и Корнелия, и още има един-двама мъже като тях истерични, да, не мисля, то не принася нищо на държава. Ако нещо щеше да допринесе, да отидат. Но те искат да викат и да направят патекламава в парламент. Защото те не искат да четат, не искат да говорят по плана. Сложно времето, господин Борисов, защото казвам на шега, двете най-силни политически фигури в момента леко куцат. Вие и Слави Трифонов. Аз куцам с десния, той мали с левия. Ето ме, бе. Така че можем да сме горе-долу да се подкрепяме. Но не сега. Сега те трябва да изпълнат волята на народа и както виждате, ние въобще искаме единствено да нормализираме, да стане политически тон. Ние с Дани Митов и това сме го спръвували. Че аз ще се върна един ден. Когато ще спра да подсукам, ще се почина, когато се мобилизира, когато се види какво могат другите, аз съм ги. Като какъв? Това няма никакво значение. И още коментари и позиции. Лидерът на БСП Корнелия Нинова обвини новите партии в парламента, че са обслужили зад кулисието, вместо да се борят с статуквото, като не са ги подкрепили в искането им за мораториум върху назначенията в администрацията и бордовете на държавните предприятия в момента. Повод за това станаха промените в бордовете на Български енергиен холдинг, АЕЦ Козлодуй и Минпроект. Според Нинова, вече е късно новите партии да се опитват да, цитирам, замажат гафа си. Пет пъти предупредихме, че моделът Борисов в момента се окопава. Пет пъти подадохме ръка на новите политически субекти в Народното събрание. Има такъв народ, Изправи се, Мутри вън и Демократична България за разграждането на този модел и те пет пъти я отхвърлиха, тази подадена ръка. Но точно с едно действие, за един ден, бетонираха Борисов в най-стратегическия за икономиката, за националната сигурност и за геополитиката сектор. Енергетиката. Ако перефразирам една поговорка, ще кажа: късно е, колеги, за китка. И така, до тук с политическата ситуация. Ето и другото важно днес. Двама български дипломати са обявени за персона нон грата от Москва. Нотата е връчена на българския посланник Атанас Кръстин, който е бил поканен на среща в Министерството на външните работи на Руските федерации, съобщиха от Външното ни министерство. Причината е, че на 22 март България обяви двама дипломати от Руското посолство в София за персона нон грата. Тогава страната ни обвини в шпионаж първия и втория секретар на мисията Максим Рипкин и Александър Зинкин. Развитие по чешкия скандал с руски шпиони и твърденията за българска връзка в него. Чехия призова партньорите си от Европейския съюз и НАТО в знак на солидарност да изгонят руски дипломати. В отговор, говорителят на Кремъл призова да се сложи край на, цитирам, антируската психоза. Москва отново отхвърли обвиненията на Прага, че руски агенти имат връзка с взрива в склада с муниции на тяхна територия през 2014 година. Чешкият премиер заяви, че взривената тогава оръжейна пратка е била на български оръжеен търговец. Според първоначалния план, взривът е трябвало да стане извън територията на Чехия. Оръжейната пратка е трябвало да бъде взривена седмица по-рано. Но по неясни причини взривът бил отложен, твърдят чешки медии. Частният оръжеен склад избухва на 16 октомври 2014. Това не е акт на държавен тероризъм. Русия не е атакувала Чешката република. Агенти са атакували стоки на български оръжеен търговец, които вероятно са били продавани на сили, които се борят срещу Русия. Присъствието на членове на ГРУ край склада е разкрито от сайта Bellingcat още преди година и половина. Същите хора, които по-рано ние разкрихме, че са били свързани с опита за покушение на върху Емилиан Гебрев, който доведе и до отравяне на още двама съвсем несвързани по никакъв начин с бизнеса на Гебрев, но поне по никакъв начин невиновни души, неговия син и негов колега. Същия този отдел на ГРУ се занимава с взрива, с операцията. Разследването на сайта разкрива и безпрецедентно пътуване на заместник-шефа на руското военно разузнаване до Чехия. Генерал, който пътува под фалшива самоличност, заедно с 7-8 колеги до Чехия през 2014 година и лично в ръчен режим управлява тази операция. С
Складът бил преотстъпен от военните на чешката компания IMEX Group. По време на взрива там имало около 1000 тона оръжие, муниции за пехота и артилерия, противотанкови снаряди и бомби. При експлозията загиват двама служители. Пътят е разрушен. Налага се евакуация на населението. Месец по-късно в същия склад избухва нов взрив. Двата взрива замърсяват района до такива нива, че е забранено земята да бъде обработвана 6 години. Отново казвам, това не е атака на Русия срещу Чехия, но е абсолютно неприемливо присъствието на агенти от ГРУ на наша територия. От Кремъл са категорични, че твърденията на Прага са неоснователни. Владимир Путин не възнамерява да преговаря с Прага, коментираха от Кремъл. Позицията на Москва е, че с действията си Чехия цели да влуши двустранните отношения. За пореден ден от компанията на Емилиан Гебрев, който е споменат скандала Емко, реагират писмено. Днес в открито писмо до главния прокурор те отричат твърденията на властите в Прага и дори ги наричат неверни. От писмото им обаче става ясно, че в складовете на чешката фирма IMEX по време на взривовете през 2014 е имало продукция собственост на Емко. В писмото си до главния прокурор от Емко заявяват, че твърденията на официалните власти в Прага се базират на неточна или невярна информация. Категорично отричат продукцията собственост на Емко, която е взривена в складовете на чешката фирма IMEX, да е била предназначена за реекспорт към Украйна. Открехват завесата на чувствителния оръжеен бизнес, като пишат, че не знаят какви други наличности е имало в взривените складове, нито кой и защо е допуснал руски агенти там. От компанията на Емилиан Гебрев пишат още, че са изпратили писмо и на председателя на ДАНС с предложение за среща, на която да му предоставят цялата информация, с която разполагат. На този етап сигурно е едно. Уличените за взривовете в Чехия и обвиняемите за отравянето на Емилиан Гебрев са колеги в най-буквалния смисъл. Всички са служители на специалния отряд с кодово име 29155 на руското военно разузнаване. И едни и същи хора, но под различни самоличности, са посещавали както България, така и Чехия през 2014 и 2015 година. Част от посещенията им у нас съвпадат с инциденти в български военни заводи. Отчитат се 4 случая на взривове в наши заводи през 2014 година и още 2 случая през 2015 година. Още тогава се говореше, че може да има чужда намеса в тези взривове. Те да не са резултат само от технологични проблеми някакви в производството или съхраняването, или поне за част от тези взривове. Категорични доказателства обаче така и не са събрани. А конкретните причини за всички тези инциденти и до днес не са ясни. По никакъв начин не може да изключваме, ако е имало такива доставки за Украйна, причина за намеса на чужди сили да е бил конфликта в Украйна и идеята, че и хипотезата, че български боеприпаси могат да стигнат до въоръжени сили на Украйна, които по този начин да защитят по-добре своята сигурност, по-добре да изпълняват своите задачи. От публични източници става ясно, че двама от заподозрените за взривовете в Чехия и един от обвиняемите за отравянето на Емилиан Гебрев през 2018 година са във Великобритания, точно по времето, когато са отровени Сергей Скрипал и дъщеря му. След размяна на информация между службите на София и Лондон започва разкриването на руска шпионска мрежа у нас, а от страната ни година по-късно е изгонен руски дипломат, уличен като координатор на шпионската мрежа на Москва на Балканите. Има много индикации, че руски специални служби, главно разузнавателно управление или както се нарича сега в момента на всички известно като ГРУ, службата за външна сигурност на Русия, действат сериозно на Балканите и много голяма част от тях са базирани в България. Това случаите с взривовите в нашите заводи, случаите с шпионската мрежа на така наречения резидент, която беше разкрита. Интересите на Кремъл към военната промишленост в Югоизточна Европа и в частност от нас са се засилили чувствително след анексията на Крим, отчитат анализаторите. Президентът на Чад загина при сражение с бунтовници в северната част на страната му. 68-годишният президент Идрис Деби трябваше да започне шестия си мандат след изборите на 11 април. Френският министър на отбраната коментира, че така Франция е загубила съществен съюзник в борбата с тероризма в африканския район на Сахел, на границата между Сахара и по-плодородният юг. Франция има 5000 войници в Чад, като част от международните усилия за борба с ислямистите. Смъртта на Деби поставя под въпрос бъдещето на регионалните операции на Париж. Връщаме се в България. Скървава драма във Враца.
откриха мъртва жена в дома и заедно с 3-годишното и дете, което е тежко ранено. Детето в момента е в Пирогов, където лекари се борят за живота му. Трагичният инцидент е станал към 17 часа днес във Враца. Мъртвата жена е на 31 години и е от Словакия. Тя е открита от мъжа, с когото живее в момента, и двете и деца от предишния й брак. По-рано през деня жената е подала сигнал до МВР Враца за скандал. На място има полиция и криминалисти. Достъпът е ограничен. Тече разследване по случая. Няма задържани. Версията, по която се работи, е убийство. 31 годишна словашка гражданка, която е намерена в жилището, което обитава. И имаме пострадало 3-годишно дете. Бащата се е прибрал от работа и съответно уведомил органите на МВР. Утре ще бъде аутопсията на починалата, за да видим причината за смъртта. За убийство, да. За убийство, макар че се разследва и всички версии по същество се разследват. Не ги познавам. Те са нови тук в блока. Това мога да ви кажа само друго, нищо не знам. Това си е някаква вътрешна история, която е доста зловеща. Симпатично момиче, нормално, нормално момиче с деца. Коронавирус. Успокоява ли се епидемичната обстановка в страната или не? Все още всички области са в червената зона според данните на Центъра по заразни болести. Но заболеваемостта на този етап бележи плавен спад. Днес обаче регистрираме рекорден брой смъртни случаи на дневна база за тази година – 217. Поне частично това се дължи и на закъснялото отчитане, но не отменя факта, че само за 7 дни от COVID-19 у нас са починали общо 793 души. А до края на седмицата се очаква Министерството на здравеопазването да издаде заповед с ясни правила за влизане в България на чуждестранните туристи, включително и от трети страни. И това заяви министърът на туризма в оставка Марияна Николова на среща с туристическия бранш във Варна. Тя допълни, че се работи активно и за осигуряване на зелени коридори за туристите. Министерството на туризма е предложило 3 варианта на здравните власти, които ще облекчат процедурите за влизане на чуждестранните туристи у нас. Удостоверение за вакцинация, негативен PCR тест и сертификат за наличие на антитела. Поради липсата на ясни правила, много почивки и полети от чужбина са анулирани. Затова изключително много ще разчитам и на здравните власти, и на тяхното решение, което трябва да стане до края на тази седмица, за да може съответно така за майските празници ние да имаме от съседните страни посещения от туристи. От бранша заявиха, че очертаните мерки са закъснели. Дадоха за пример съседните страни, които са реагирали по-гъвкаво. Ако туристите не влязат при нас, ще има масови фалити, ще има много големи неприятности. За Великден повечето от хотелите по Северното Черноморие няма да отворят. Много анулации имахме и немислимо е абсурдно да отворим и да трупаме излишни загуби. За да се подпомогне туристическият бранш за великденските празници, се обмисли отпадане на PCR теста, заяви Марияна Николова. Направени са и предложения за промени в закона за устройство на Черноморското крайбрежие, които ще подпомогнат концесионерите и наемателите на плажове в условията на пандемия. Да се даде възможност на концесионерите и наемателите на морските плажове да намалят цените на предлаганите от тях плажни принадлежности от 0 до 100%. Аналогично на тяхното намаление, колеги, ще им бъде намалено и концесионното или наемното плащане. Министерството на туризма е отправило искане към финансовото министерство за удължаване на програмата за субсидиране на чартърни полети и след края на месец май. А тролей е изрисуван с български шевици и фолклорни мотиви от 21 страни, от 5 континента, тръгва от утре по улиците на София. С шареното возило се отбелязва 80-та годишнина от първия тролейбус в столицата ни. Съчлененото возило ще се движи по линия 1 следващите 12 месеца. Любовта към изкуството и интересът към културното наследство раждат идеята за галерията на колела. Нейната авторка събира на едно място фолклорни мотиви от различни страни и показва връзката между тях. Имаме изключителна близост в усещането, формите, цветовете. През вековете хората са си взаимодействали, обменяли са идеи. И това искам да покажа на хората, че света винаги е бил
един голям общ дом за всички. Представянето на тролея галерия стана пред храм паметника Свети Александър Невски, където присъстваха гости и посланниците от всички 21 страни, благодарение на които идеята става реалност. Това е прекрасен символ на факта, че сме толкова обединени. Дипломацията ни събира и дори когато бързаме през деня, ходим на работа и на други различни места, това е едно напомняне, че ние всички сме част от този свят и заедно сме по-силни. В следващата година, живот и здраве, този тролейбус, както и реновирания трамвай, който показахме по-рано тази седмица, ще бъдат оставени на съхранение, за да може хората да свидетелстват дипломатическите отношения на всичките тези държави с България. От утре, в продължение на година, атракционът ще се движи по линия номер 1 в столицата. Завършваме с красива гледка от Азия. В Китай започна традиционен международен фестивал на хвърчилата. Това е 38-то му издание. 118 отбора с общо 500 души членове представят живописните си произведения и техническите си умения. Сред състезателите има и 5-годишно момче. Особен интерес предизвика хвърчило, дълго 280 метра. Той изобразява глава на дракон. За направата му са били необходими 28 души, 55-ма участваха в неговото издигане. Фестивалът Фуей Фенг в източната китайска провинция Шандонг продължава до 5 май. Това беше всичко по-важно и по-интересно от изминалия ден. Спокойна нощ!